Какво установи проверката, скъпи приятели, ще видим след малко. А сега малко черен хумор от така. Виктор Николаев, още от времето, когато знаехме къде е Ани Цолова. Аз и сега знам къде е. Къде? Да те бе тиха такви. Знам си само аз. Ани? Събуждаме се с нова телевизия, където Виктор Николаев ни представя една оботряваща новина. И още нещо стряскащо в Тибет. Какво се случва с една сграда, която е на пътя на водата? И тук предполагам, че сградата е била евакуирана преди това, или? Няма повече никой информация. Не се обажда отвътре, или са евакуирани и няма никой, или всички спят. Не е сигурно. Сутрешният хумор на Виктор е отцветен в 50 нюанса черно. Това е черен хумор. Ясно! Нищо чудно, че на Ани Цолова са и дошли в повече сутрешните смешки на Виктор. Това е черен хумор. Хумор, разбрахта! Е, все пак успокои зрителите със следваща информация. Няма информация за пострадали, но те не винаги ги броят подробно. Ама разбира се бе, то когато се срути цяла сграда, такъв смях пада, че кой ще брои пострадалите? Боже! Това е черен хумор. А не, швепс! Ако черния хумор на Виктор ви е притъмняло, е Богомил Грозев ще ви разведри с нещо, от което това лято направо ми се изприщика ушите. Само да не е деспасито. Положението е неспасито. Ай! Това ще ми пусна деспасито. Ай! Вие добре ли сте, бе? С участието с... неприятно нещо в неустава цял ден. Защо, Богомиле? Защо? Видиш как деспасито действа на Чък Норис. Започва едно тотално отчаяние. Ето само Чък Норис може да издържи тая песен до край. Не е сигурно. Чък, моля те, направи нещо да спре тая мъка веднъж завинаги. Ей, мъка, мъка. О, yes, thank you, Чък. Thank you so much, yes. Добре. Този силов метод за решаване на телевизионни проблеми не е откритие на Чък Норис, Рачко, а на нашата Катя. Не, ще чукна този телевизор. Ох, добре, че е Катя. Те има от кого да се учи Чък Норис. Чък, гледай и записвай. Чуде се след такава проява, как още не са поканили Катя в Холивуд. А, не дейзуе, ще вземе да чупи този Холивуд. Ай... Не знам кое е по-страшно, да слушаш хумора на Виктор или да слушаш Деспасито. Е, това вече не се издържа, бе. Депресираща работа. Или пък да събереш на едно място Чък Норис и Катя. Ще го щупа цял този телевизор.